Първото интервю за Кубната телевизия разговаряме с старшия тренер на отбора господин Петър Хупчев. Господин Хупчев, добър ден. Първият въпрос е, каква е оценката ви за проведената подготовка на БВА за пролетния полусезон? Според мен беше правилно решение отбора да остане да се подготвя в България, тук в домашни условия. Мисля, че и времето не беше чак толкова лошо. От друга страна пък тренирахме до условия максимални при тия, при които ще започне пролетния дел на първенството. Като цяло мисля, че беше правилно решение. Постигнете ли това, каквито бяха вашите цели? Тоест, смятате ли, че свършихте работата? Това, което ни се интересуват феновете? Като цяло да. Чисто физически горе-долу се доближаваме до представите ми на наистина професионална подготовка. Имаше един проблем, с който аз съм се сблъсквал вече няколко пъти тук в България, в отборите, с които съм работил, и това е нормално. При положение, че натварванията са малко по-интензивни и футболистите не са свикнали част от тях на такива неща, но общо взето се справиха. Това, което притеснително в случая е контузиите. Верно, че в бизнес като футбола контузиите съпъсват непрекъснато отборите, но при нас точно този момент се вижда, когато натварванията са малко по-големи и някои от футболистите не можаха да издържат. Доволен ли сте от селекцията? Нещо, което също вълнува доста привържениците? Вижте, ако трябва да бъда честен, имахме още две или три имена, които ние бяхме наблюдавали или искахме да привлечем в този отбор, но като цяло ще кажа, доволен съм. Тия хора не дойдоха в Берое поради други причини, най-вече финансови. Те предпочетоха да отидат да играят в отбори, където получават повече пари. Аз лично от това съм доволен. В отбора пък дойдоха футболисти, които се надявам като характери да паснат. Това, което е и целта на тая селекция. Ясно е, че такава голяма селекция и качествена в зимния период трудно ще се направи, но като цяло да, истина, че имаше едно-две момчета, което искахме да вземем от България, които също предпочетоха по тия горе споменатите причини да отидат на друго место. Някои от тях пък имаха договори, които не могат да прекратят в зимния на трансферен прозорец, но мисля, че в отбора дойдоха качествени футболисти. От тук нататък е за мен големия въпрос е дали са характери. В този отбор, който имаме сега от 26-7 човека, има едно ядро от 7-8 човека, които могат да бъдат водещи, които могат да обединят всичко около себе си и да направим така, че да се представяме като отбор. Това, което е и целта. Предстои утре първата среща от пролетния полусезон. Какви са очакванията ли за матча с Ботевград? Това е традиционен въпрос, на който отговорът е традиционен. Не знам на някой да му зададен въпрос, такъв въпрос, и той да е казал, ми отиваме да загубим. Ясно е, че отиваме с цел да спечелим. На мене лично аз знам къде отиваме. От друга страна обаче съм пък видял вече възможностите на нашия отбор и знам какво можем. Има ли играч, които със сигурност пропускат срещата? Да, има такива. Елио е наказан така и така. Каядо по всяка вероятност няма да участва. Игнат Дишлиев също със сигурност няма да играе. За Емо Ангелов е изключено да кажа, нали, той при него трябва малко по-дълго време, макар че е доста старателен в подготовката и в възстановяването. И Веско Пенев по всяка вероятност. Добре, благодарим ви от името на всички привърженици. Пожелаваме успех както на тренерския въпрос, така и на целия отбор. Едно успешно представяне през новия полусезон. Благодаря ви.